Добро утро! Продължавам с рубриката по стихове от Бхагавад Гита, които дават насоки за справянето с тревожността по един по-устойчив начин и разглеждане на цялата тази проблематика по един по-задълбочен начин. Вече сме на 10 глава и оттам ще прочета стих 4 и 5. Интелигентност, знание, свобода от съмнение и заблуда, способност да се прощава, честност, контрол над сетивата и ума, щастие и нещастие, раждане, смърт, страх и безстрашие, ненасилие, уравновесеност, удовлетворение, аскетизъм, благотворителност, слава и позор. Всички тези качества на живите същества са създадени единствено от мен. Тук Кришна обяснява на Арджуна малко повече за своята природа, за същността на Абсолюта. Цялата глава се казва Съвършенството на Абсолюта. Но какво ни казват тези качества и защо избрах да говоря по този стих в контекста на успокояването на тревожността? Много пъти се опитваме единствено на ситуационно ниво да се справяме с тази тревожност, да учим някакви техники, упражнения, които имат своето място, за успокояване на момента, в дадената ситуация, как да се успокоя. Или как примерно да потисна тревогата, как да потисна страховете, притесненията, просто да ми спрат натрапливите мисли, негативните мисли. Мислим в тази рамка, в този подход. Подхода на спиране, на просто на момента да дойде някакво успокоение. Идва дразнителя и да го махнем дразнителя. Обаче в контекста на тревожността и устойчивото преминаване през тази проблематика, през този казус, най-често на човек е необходимо така да обърне по-голямо внимание върху своите качества, върху уменията си, върху своите добродетели, върху качествата на характера си. Тъй като тревожността е свързана с несигурността, с неизвестното, с тези качества, които бяха описани тук като страх, безстрашие, живот, смърт. В един момент ние се сблъскваме с една природа, с един свят, който има такива качества, такива характеристики, като преходност, като загуби, болести, старост, смърт. Всичко това няма как да не активира нашата тревожност, която в същността си е този механизъм за предпазване, именно от неизвестното, от опасното, от бъдещето, което крие предизвикателства. И тревожният човек се опитва така съвсем инстинктивно да се предпази от всичко това през постоянното бдене, постоянното внимание, да сме нащрек, да се държим винаги в готовност да реагираме. Оттам вече тръгват и натрапливи мисли, ума ни започва да превърта всякакви сценарии, какво и как би могло да се обърка, какво и как може ново, лошо да се случи. Тук и сега уж ми е спокойно, а какво е това, което изведнъж може с едно щракване да се обърка и да се случи нещо неприятно. И тогава, когато особено тревожността е от години, както вчера с една жена говорихме, тя казва, аз от 20 години съм с тревоги, с паник атаки, мине си, не мине, пак се завръща, замайване, в корема, свиване, болки, неща се получават, такива симптоми почти постоянно, периодично. Тогава вече е необходимо да обърнем внимание наистина на тези качества, първо вътре в себе си. Как да развием малко повече знание, интелигентността си, контрола над сетивата и на ума. Това са изключително важни посоки за работа със себе си, за устойчивото успокояване. Контрол над сетивата и ума означава ние да имаме една опорна точка, която е отвъд телесните симптоми и усещания. Отвъд ума, който постоянно бълва някакви мисли. Както много често идват хора, казват, защо ми се роди тази мисъл в ума? Как така ми се появява мисъл, че мога да нараня близкия човек или нещо да направя на себе си? Но това пак е същия този тревожен механизъм, който просто е излязъл извън контрол и ума ни постоянно търси опасности.
защото сме преживявали най-вероятно вече някакви неприятни, кризисни, лоши неща, нещастия и ума не е спокоен. За него вече материалният свят, нали, живота е показал, че има и такива качества. На загуби, на опасност, на насилие, че нещо изведнъж може да се обърка. Когато вече ума ни е бил в досек с тези характеристики на живота, е много трудно просто да бъде спокоен, да мисли положително или да няма тази нагласа да очаква. Да очаква, че всеки момент нещо ще се случи. Затова тук е много важно с правилното знание, с правилната свобода от съмнения и заблудите. Тук това качество, което е описано, свобода от съмнения и заблуди в контекста на тревожността, е именно да знаем, че тези неща, които получаваме като реакции, дали телесно, дали в ума ни, имат своя смисъл, имат логика. Те не са просто така, както нали, все още някои лекари обясняват. Няма, нали, то просто се случва на нервна почва, просто нали, трябва да живееш с това, трябва да пиеш лекарствата и много да не го мислиш. А всъщност има много конкретика. Тези състояния идват, нервната система, тя си има своите механизми на действие, има тези механизми на защита, всички тези инстинкти. И разбира се, когато ние вече сме се стресирали, били сме в някакви хронични подобни състояния, най-нормалното нещо е механизма да проработи в тази посока, просто да се опитва да ни адаптира, да ни подготви към следващи подобни неща, опасности. Цялото изтощение води до цялата вече тази симптоматика, замайване, главоболие, отпусналост, отпадналост, рамене, стегнатост, свитост в корема, всичко това. Също така, когато имаме тази силна тревога, в някакъв момент е необходимо да обърнем внимание какво правим с живота, с смъртта, с тези неща, които са около нас. Тези теми, които няма как да си заровим главата в земята и да се правим, че това не съществува, защото сме го изживявали вече лично. И както се казва, кутията на Пандора е отворена и е необходимо вече да вземем нова позиция, да развием тези качества на смелост, на устойчивост, да се свържем с вътрешния си ресурс, с мъдростта на хората преди нас, всички тези поколения, които са минавали през тези травматични преживявания. Има такъв момент в съвременния начин на мислене, в обществото, в което живеем, с тази идея за постоянно развитие, с постоянен технологичен напредък, с консуматорската култура, в която нали, постоянно има по-добър продукт, апдейт, нещо се случва. Има едно леко отдалечаване от дивото в живота, от тези качества на хаоса, на безпорядъка, на преходността, на старостта. Вчера с една друга жена говорихме за това, как в нея вече започва да се поражда това притеснение за старостта, появяват се първите бръчки, появява се нали, това притеснение, какво ме очаква за напред. Не искам да остарявам, не искам да минавам младостта. Има едно стерилизиране на тези качества, на природни качества, старост, смърт, тези характеристики на самия живот и това допълнително ни прави още по-тревожни, още по-отдалечени, отчуждени от себе си, от това, което се случва в живота и губим тази връзка. Опитваме се просто да се барикадираме някъде от целият този стрес, целият страх, тревога, все повече се свиваме, искаме да бъдем оставени на мира, искаме просто всичко да спре, всичко да притихне, да спрат нали, тревогите, да спрат симптомите, да спрат мислите. За жалост обаче, когато вече сме в този омагьосан кръг, най-често така примката все повече се стеснява и е необходимо да направим крачка напред, да се свържем с хора, които са минавали по този път и могат да ни вдъхновят, да ни дадат ресурс, да ни дадат правилното знание. Самите ние да започнем да вървим в тази посока на развиване на тези качества. Първо през тази свобода от съмнението и заблудата
наистина какво се случва с мен? Имат ли логика тези състояния? Има ли смисъл, че аз ги преживявам? И тези мисли, тези емоции, тези телесни симптоми. Когато има вече смисъл, това дава една първа глътка сигурност, че аз не съм луд, че не съм слаб, че не ми е нещо наред, че не ми е нещо изначално не наред с мен. След това вече, как да ги развивам тези качества на характера? Постоянно чувам как хората казват: аз никога не съм се грижила за себе си, никога не съм поставил граници, никога не съм развивал такова безстрашие, смелост да минавам напред през нещата. Или пък обратното. Човек, както казах, постоянно е бил смел, борбен, раздавал се до крайност и не е оставил нищо за себе си и накрая нервната система е изтощена. Или е бил принуден човек още от малък да е в такива тежки условия, които тотално са го вкарали в едно хронично бърнаут състояние. И там наистина нещата отнемат много време. Може години да отнеме човек да стабилизира малко положението, но точно в тези случаи, в тези съдби е необходимо да мислим и глобално. Да не стоим само на нивото как да спра симптома, как да просто ума ми, тези емоции, мисли да спрат, как просто да спрат, нали, тези усещания в тялото, това сърце биене най-накрая, кога ще спре. Трябва да развиваме и тези качества, да обърнем внимание на екзистенциално ниво. Ето тук, както е казано, форма на аскетизъм, на ненасилие. В терапията много говорим за тази ненасилствена комуникация с себе си, с другите, поставянето на граници, но също така и съпровождането на себе си през емпатията. Благотворителност. Благотворителността като една форма на щедрост, да бъдем по-щедри със себе си, с живота, да се свържем с благото и да творим повече благо за себе си, за близките, но не през трескавото, не през невротичното, само и само всичко да спре, да се махнат тревогите, а през полагането на нещо градивно, нещо малко, което да направим в себе си, да обърнем внимание как ни се чувства тялото, когато творим благо за себе си и за другите, да останем в този момент на свързаност с тялото си. Дори едно слънце, което ме огрява, да остана за момент в него, да подишам, да усетя благото, което света дава в този момент. Да си позволя да отпусна рамене, корем, да благодаря на тази слънчева светлина и да усетя чисто телесно дали в мен нещо се изменя, дали в мен нещо веднага тръгва да се отпуска. Това са тези малки крачки, които е добре да започнем да развиваме. Способността да прощаваме на себе си, първоначално най-вече, защото при дългата тревожност, когато човек години живее с това, има едно много силно критично отношение към себе си. Едно усещане на вина, на срам. Защо съм такъв? Защо се провалих? Толкова ли не мога? Вчера пак една от жените, с които говорих, ми сподели как е била на 4-5 специалиста, вече изпитва срам, чувства се виновна, как толкова много хора минах и не ми помогнаха. Най-вероятно вече е в мен проблема. А всъщност се вижда, че наистина човек не е получил правилното знание, тази перспектива, която да е адекватна за грижата, за устойчивата грижа и подкрепа на тялото си, на психиката, за да може да се случи това успокояване. Щастието, нещастието, като две величини. Ума ни винаги търси щастието, иска да избяга от нещастието. Тук за това е важно в един момент да имаме една опорна точка, която е повече, на по-високо от щастието и нещастието. Защото когато сме единствено на този импулс на сетивата, на приятното и неприятното, това също създава една постоянна такава трескавост вътре. Човек усеща, че не може да задържи хубавите мигове постоянно, че идва пак, някаква форма на нещастие. Започва вътрешно съжаление, упрекване, недоволство към съдбата, към себе си. Защо пак се случва това? И търсим пак трескаво, само и само да дойде, спокойствието. Но това, особено в тревожните състояния, когато са станали хронични и с една висока степен
на интензитет, е необходимо плавно, много внимателно, първо леко да се заземим, да започнем да приемаме това, което се случва и с правилната стратегия да развиваме тези качества. Това е едно от ключовите послания, които исках днес да направя, като една подсказка, като едно насочване. Нека не мислим само в контекста как да спрат тревогите, тук и сега, ситуационно, а да мислим в посока на глобалното, как да развивам в себе си тези качества, качества на характера, добродетели, защото в крайна сметка това се иска от нас. Когато сме изправени пред ситуация, която ни блокира, единственият път е навътре към себе си и това не е просто някакво абстрактно да се затворя вътре или просто да се опитвам да медитирам и да забравя за света и просто да достигна до някакво вътрешно спокойствие отвъд всичко външно лошо, което се случва, а също един път навътре към себе си, който е и през развиването на тези качества. Петър Дънов има една много красива мисъл: когато дойдат страданията, превърнете ги в добродетели. Добродетелта всъщност е тези качества на характера. Развиване на смелост, на състрадание, ненасилствен подход към себе си, към живота, благотворителност, благодарност, развиване на правилно и придобиване на повече знание, което да ни освободи от тези съмнения, които са вътре в нас, и за състоянията, и за живота. Знанието дава тази способност наистина да видим по-ясно какво се случва и да започнем да се свързваме с този свят, да намерим своето място и опорна точка, въпреки че в света ги има и тези качества, и ние ги имаме, и живот, и смърт, и старост, преходността на нещата, но как да намерим своя екзистенциален център. Това е за днес от мен. Пишете как ви откликват тези неща. Малко по-абстрактно философско е. За по-конкретните техники, упражнения, какво да правим, много конкретно. Има много видеа в YouTube, навсякъде в Facebook, TikTok. Имам също курсове на тези теми, как да се справим с натрапливите мисли, как да се справим с тревожността, с паник-атаките. В момента са и с намаление, съвсем достъпни, така че може да ми пишете за тях, ако има нужда от най-базовото. Какво се случва с мен, защо се случва и кои са първите стъпки, за да почна да правя промяната. За емоциите също имаме курс заедно с Беатриса. Също, ако имате желание да четете повече такава литература с такива послания, малко по-екзистенциални, малко по-замислящи се, кой съм аз, на къде отивам, в VedaBG, моите приятели от тази онлайн книжарница разпространяват много книги на тази тема. Също така ще пусна един нов подкаст епизод. Направихме от подкаста Креативен живот. Говорим много на такива теми и как да се грижим за психичното си здраве. Той днес излиза, така че направо ще го пусна и тук като коментар под това видео, също така и на отделен пост, така че може и него да го видите като продължение на това, което днес казах. Пишете за въпроси, за споделяния, нека държим отворения диалог и може би следващата седмица ще продължа с следващи стихове от тази глава, да продължаваме така да търсим устойчивите, глобалните решения, екзистенциалните, не просто на парче да гледаме как да успокоим тук и сега. Като пак казвам, това също е важно. Имам насоките и за там и много съм говорил за това. Просто тази поредица така ми дойде вдъхновение да говори малко за нещата, за които по-малко се говори, а са много важни. Особено когато човек от години е с тревожност и е минал през много различни опити и нещо се не му е достигало. Хубав слънчев ден от мен. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на тези хора, които успяха и сега да се включат и тези, които ще го гледат вече в последствие видеото. Всичко добро от мен.